стига стреля. Я стреля. Всичко трябва. Ние нямаме. Аз са приметка е баса в газа. Вижте за дървото, бе. Долата леком, нали? Хоп! Да, сега. Ако можеш и някъде с критики, често са ударени. Не бе, няма се крия. Да пиша назад. Да не се пресуване. Не са кризат, умря. Аз съм, виж. Нямам си разтяна. Опа, горе. Къде дигам, не знае. Опа. Идите нахуй! Де, сте мателик. Еми, по средата сме. Ударен! Айде, майка му ще ба, тък му да направя движението на живота си. Чакай, всички! И тримата сме убити. О, как бита спуска. Два пъти му оцели такъв кръка, баба майка. Хубаво се разделиха, те ми останахме. Тъкли ще. Делайте ме спал. Тук голяма ви се обърши стане, ще се ударите. Ще се ударите. Играйте камък, ножица с хартия, бе. Играйте камък, ножица с хартия, момчета. Не бе, дайте камък, ножица, хартия, наистина. Сега трябва да отидете да си ги вземете по най-бързия начин. Кума, аз нямам линка стане. Ела, да ме спасиш, майдари. Няма значение, съберете. Абе, Роберт, аз тук не се ли посипам, добре? А? Каспар, от тебе посипаш съм. Вържи точно. Ко? Той бързо на Роберт. Не. Клубен, пълнител хляб. Лента, Що трябва? Един отбор ли сме? Всички сме наши. И как да се разберем тогава? Събирайте се. Ами елати ленти да ни сложи, айде, събираме се. Един отбор, айде събирайте се, вече. Събирайте се. Няма, те сме се дигнати мъртви, аз ще ги взема и сега ако някой ме дигне. Някой ще иска да ме дигне. Еми, аре. О, ес. Отляво кое? 9 човека сте. Аз отгоре първо на руснака си пък. Оля обаче. Момчета, в гръб! Гръб ли? Да. Някой удари ли? Не, ама стрелят от гората не. Мога да направя за ход отзад. Там. Хубаво. Да, вярно. Гена, умрял ли ти? Гена! Мъртв или не? Трябва някой да ги вземе. Отляво!
Ей, мен в лицето му оцели. Бил майката, имам половин сантиметър се показва. В лицето му оцели. То сега ще влезе там, бе. Дел и мен, бе, пидерас такъв. Викторе, стани ма вземи, бе! Моята пушка оцели. Сега стреляйте по мен. Толкова време достатъчно ли? Да. Трима чека, ма стрелят, няма проблем. Гена, оранжевото. Гена! Оранжево. Убикава пак, бе! Аз ми много интересно кой ще наземе така на плата. Аз да седне с почина тук на гумите, май, Един от витива! Има един писано тук! Какъв цвят си е? Като имате две ленти, ги махай ти едната. Какво? Зелени си са? Не. Аре, има етап ли се прави? И аз имам ленти. Махайте си другите ленти. Те са ударени. Някой трябва да ги вземе. Бах ти! Как ме заряза? Има ударени хора, отивайте да ги вземате. Айде, съживете, ма! Обтекти се. Поживях 10 секунди. Няма си толкова. Какво? Аре, да идва някой вече. Как ще ни стрелят? Стреля през цялото време. Чакай долу.
Лепиш ли се? Палента. Зелена. Не там са били. Виждам къде те вашия дом. Те са среща наши ли са? Те са наши, те си са. Те си са, там един в дясно. Зелен. Зелен. Жив си? Дай пиштол. Крити там.